Погледнете каква гъста и ароматна яхния с шкембе по-милански сме приготвили днес. Останете с нас, за да ви покажем тази много атрактивна италианска рецепта. Ние сме Безрукова и започваме. Шкембето, дори да сте купили такова от Lidl, трябва преди да започнете да го готвите, много добре да го измиете. Ние ще използваме това шкембе, за да направим една уникална рецепта. Трапа миланезе, т.е. шкембе по-милански. Слагам сол, слагам оцет и сега ето така внимателно ще натрия солта и оцета в самото шкембе. Това, че изглежда бяло, да не ви успокоява, трябва да се измие, трябва да се бланшира и след това трябва да се свари много добре, за да можем да продължим с основната рецепта. Измих много добре шкембето с студена вода и сега го слагам в тенджера с студена вода, където ще го бланширам за 15 минути. След 15 минути шкембето изглежда по този начин, ако сте го препенили добре. Това шкембе почти нямаше нужда от препенване, това, което от Lidl, на практика нямаше нищо мръсно в него. Въпреки всичко, сега ще излеем тази вода и ще направим бульона за основното готвене. Слагаме отново шкембето, измито с студена вода и добавяме зеленчуците. Аз ще сложа прас лук, ще сложа целина, дафинови листа, цял морков. Слагате го направо с дръжките. Слагаме 2 скилитки чесън и също така слагаме 2 зърна бахар и няколко зърна черен пипер. След това ще му добавя една супена лъжица, не съвсем пълна, сол. Слагаме го и сега вече ще го вариме 2 часа на бавен огън. Нашето шкембе се сготви за час и половина. Ние просто опитахме дали се реже добре, защото пък не трябва да бъде и преварено. И сега ще го извадя от хубавия бульон, в който го сготвихме и ще го охладя, за да можем да продължим с нашата италианска рецепта. За да приготвим нашето шкембе, ще ни трябва един нарязан морков, един стрък целина нарязан, една малка консерва боб, около 300 грама, 350, в същото количество шкембе, 50 мл вино, 2 скилитки чесън нарязани и една глава лук. Също така ще ни трябват и 400 грама обелени и нарязани домати. Започваме, като на загрята тенджера добавиме 2 пълни супени лъжици с зехтин и първо в тях ще запържиме целината и моркова. Запържваме ги за 1 минута и добавяме лука и скилитките с чесън. Когато основната за соса се запържи, добавяме шкембето. За около 2-3 минути ще го държим на котлона. И добавяме виното. Трябва да бъркате непрекъснато, за да не залепне шкембето върху котлона или да добавите малко повече мазнина, но тъй като аз не искам да я правя много мазна и разбърквам непрекъснато. Виното се изпарява много бързо. В момента, в който то се изпари, добавяте цялата консерва от 400 грама домати. Добавяте и наполовина от консервата вода, 2 люти чушки италиански пеперучино, натрушавам ги вътре, една много щедра щипка сол и черен пипер. Разбъркваме добре, оставяме за 5 минути и след това добавяме боба. Пак малка консерва боб съм сложила. И сега ще намалиме котлона на 3 и ще го оставиме да се готви и задушава около 20 минути, като не трябва да е много силен огъня. Ако имате във вас изсъхнали кори от пармезан, като тази, която аз сложих в яхнията, сложете при варенето, защото добавя допълнителен вкус. Завършваме ястието, след като добавиме едно много щедро количество пармезан. Разбъркваме и сме готови за сервиране. Погледнете колко гъста яхния с боб и шкембе се получава. Това ястие е много засищащо и е част от културата в Италия. Има различни рецепти, можете да сготвите по-римски, може да го сготвите като при нас. По-милански задължително има боб и накрая ръсваме съвсем малко черен пипер. Това е нашето прекрасно шкембе по-милански е вече готово. Наистина изглежда и просто аромата, който идва от него е разкошен. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас.